Джани и при мен са Денис. Жале, сега се играе пак Star Wars, както вижте, втори епизод от Star Wars. И ще има продължението, защото знаете, моя телефон е малко скапан, развали билети там, бъргът. Сега той се опита да убие този робот, който няма да може да убие. Не, убил съм двама вече такива. Но те са трудни. Това е върховен робот. После ще снимаме на Хиксмен. Какво взема? Мини! Ето това! Гледай сега! Гледай сега като го натиснем. Гледай сега, бягай малко. Гледай сега какво падат върху него. Това показва насочване, към който убиваме. После ще снимаме на Хиксмен, нали? Да? Или пък... После на GTA и после на FIFA-та. Не, на детяката не. Малко е, знаеш, смотан. Да, смотан. И после на FIFA-та, и после на Хиксмен. Сега, ще взема... Взе нещо. Откъде се записваше на това? Хиксмен нивата. Ами, там има това. Ще ти го покажа като влязна. Това е киселина, да знаете. Пише малко това. Ето я. Киселината. Но който отиде там не се връща никога. Жив. Сега отивам да взема живот. Ще има и продължението на този клип, да знаете, това да кажа. И това ще бъде всичко от нас за този клип. Ще има продължение. Надявам се клипчето да ви е харесало. Ако е така, коментирайте, споделяйте, харесайте се, абонирайте за другите ми клипове. Довиждане от мен за сега и за това.